Здравейте на всички! Искам да ви кажа, че ми е много трудно и не знам как да започна, защото нещата, които сега ще ви разкажа, не са никак хубави и бих казал, че не са добре за хората, които искат свободно да се изразяват и да не бъдат мачкани, но за съжаление това се случи и с мен. Нямаше как да не се случи. Искам все пак да благодаря на всички, които ме подкрепят, абонират се за канала, пишат коментари, все пак ме следват и харесват това, което правя като клипове, така че наистина едно голямо благодаря. И сега ще ви разкажа какво се случва, тъй като преди време направих канал, който говорим за сериозни теми, различен от този, който е тук. Той е над една година канала и така. Общо взето канала говорихме за всички проблеми в България, като и други хора се включваха. Но през последните дни ми бе оказан изключително голям натиск и така до някъде репресия от страна на доста хора, които може би не харесват и ги дразни това, че съм говорил повече за величие, за Евелин Михайлов и така нататък. Това е всеизвестно още от преди. Така или иначе аз получих заплахи още от преди, когато пусках клип с Симон Милков. Сега в момента нещата са много зле и в момента аз нямам достъп да публикувам никакъв клип в канала Витко.bg, защото съм изпратил всички необходими възражения и там тече ситуация, по която ще се разглеждат и знам, че до някаква степен ще има положителен край, но трябва да се чака и не се знае колко време ще се чака. Като целта на доста хора е канала да не съществува, да бъде изтрит, да бъде премахнат, да не може свободно да говоря, да изразявам мнението, да няма живи включвания с хора, които също се включват и говорят неща. Истината е, че бях ударен по много жесток начин от хора, които и са свързани според мен с мафията и с хора, които се мислят наистина една част и за патриоти, и искат само тяхното мнение да се чува, само те да бъдат на показ и така нататък. И в днешно време това не им харесва да има хора, които също говорят и привличат аудитория и изразяват мнението си. Аз не съм очаквал, че ще бъда подложен на такъв натиск и такива отвратителни неща, които се случиха, тъй като не искам да притеснявам на първо време и моето семейство, които също гледат, следят нещата, които правя, и това е за мен една отвратителна цензура, с която искат да ми запушат устата, да не говоря за величие, да не говоря за Евелин Михайлов, да не говоря абсолютно нищо свързано, с което хората ще слушат и ще видят моята гледна точка и нещата в канала. Имам информация от това, което са ми отговорили, тъй като все още няма да разкривам нищо допълнително. Има целенасочени атаки срещу канала, защото по една или друга причина някои хора се чувстват застрашени като конкуренция и са изпращали различни сигнали по различни критерии с цел да свалят канала. Искам само да ви кажа, че малката победа, която вие си мислите, че сте направили, всъщност може да се зарадвате само за кратко. Защото първо, че ако се радвате, че временно нещо сте постигнали с подобни отвратителни действия, супер, браво! Много се радвам, че сега се чувствате добре. За тези също, които направиха атаки срещу мен за това да спра да говоря за Симон Милков,
преди няколко месеца. За тези, които се опитват да ме ограничат по най-долния начин, пак бих им казал браво. Защото явно се пропука до някаква степен всичко и аз го позволих това да стане. И няма да ви лъжа, че ми е изключително трудно и ужасно, говорейки и записвайки този клип, защото първо това е един труд и работа да създадеш един канал за по-малко от 2 месеца, бих казал повече, 2 до 3 месеца, и да имаш над 3000 човека, които те следят, които с интерес очакват какво ще кажеш и имали са времето да те слушат и да те гледат. Като този канал е генерирал 800 000 гледания, 800 000 гледания за 2 месеца. Като сме достигнали до над 400 000, така, между 320 и близо 370-80 хиляди уникални души са видяли. Това са го видяли българи, които по някаква причина са се запознали с съдържанието на канала, гледали са, споделяли са, коментирали са. И когато по толкова долен начин искаш ти да смачкаш някой, който говори истината, който иска да казва на хората различна гледна точка и представя по независим начин нещата и те тъпчат и те мачкат, това е наистина отвратително, защото аз не съм си представял първо, че има толкова алчни хора на показ да са само те. Това е първата точка. Втората, когато правиш кауза и работиш за една кауза, ти не трябва да гледаш, че втори, че трети, че четвърти човек говори също за тази кауза. Ти трябва да се радваш, че някой също го прави това нещо, че отделя от свободното си време, енергия, защото може да прави нещо друго. Но ти, като типична българска черта, трябва да направиш така, че ти да смачкаш и да се опиташ да го накараш да мълчи или да не се изразява и абсолютно всичко да унищожиш като дух и като енергия, която този човек излъчва. Няма да говоря с имена, няма да говоря с факти, когато на 100% има така достоверна информация. Аз имам някаква информация. Само едно ще ви кажа за всички, които гледате все още тук. Имам подкрепата на така от много високо ниво от хора от величие, защото на първо място аз не съм направил нищо лошо, просто някои хора решиха да спра и искат да спра да говоря за величие, за Ивелин Михайлов, само да се чува тяхната гледна точка и така нататък. Дали ще говоря или не и какво ще говоря, решавам аз. Аз се радвам, че в този канал, който е вече над 1 година, все още е тук и съвземайки се ще започна да говоря и да изразявам нещата, които смятам. Много ми е трудно наистина. Знаете, че понякога наистина е много трудно, когато си вложил толкова енергия, толкова труд в клип, който наистина всъщност говоря не за клип, за канал, да стигне до толкова хора за толкова кратко време, но за пореден път виждам колко лоши хора има, които искат да те смачкат, да те заглушат. Това се опитаха да го направят преди месец и половина. Явно в България и българите така като цяло навсякъде, на първо място чувството за интриги, чувството за мачкане на много висока така честота. Обаче искам само да ви кажа нещо. Ще ви дам повече обяснения, като дойде времето с повече факти. Искам да ви кажа, че аз няма да се откажа. Трудно ми е, за да знам точно как ще продължа и какво ще направя, но
няма да се откажа. Колкото мога ще продължа да говоря истината, да качвам съдържание, което смятам, че много хора очакват всеки ден. Ще направя абсолютно всичко възможно да видите едно ново лице с повече енергия, защото това нещо аз си казах, че ще ме мотивира. Ще се боря, каналът ще го върна и наистина ви обещавам, че няма да стане това, което някои хора си мислят и смятат, че наистина ще стане. По простата причина, че аз лично ще се боря колкото мога и обещавам, че това, че искат да правят заплахи, да спра да говоря, по всякакъв начин да свалят канала и така нататък, аз знам, че ще спечеля. Канала няма да бъде спрян. Рано или късно всичко ще се нареди, обаче тези хора, които правят тези безпрецедентни атаки срещу канала и най-вече срещу мен, мога да им кажа, че краткото щастие ще ви е кратко щастие, защото народът и хората обичат и виждат хората, които се трудят, да има свобода на словото, които искат да се изразява всяка гледна точка без да е налаган натиск. А вие това правите. Вие правите цензура, вие мачкате, вие част от тези хора, които се смятате за родолюбци, патриоти и всякакви други. И си мислите, че мачкайки някой като мен и канал, предполагам няма да съм единствения, ще има още атаки, като мачкате някой като мен, вие ще излезете на преден план като единствената алтернатива, като единствените хора за внимание, единствените хора, които искате каквото вие кажете, това да е правилно, какво ще се случи за България, за българите в чужбина, българите, които по една или друга причина си имат свои доводи, защо са на различно място и работят и така нататък. Уви, всичко това аз ви обещавам, че ще ви е за кратко, защото когато имаш подкрепа, имаш хора до себе си, ти бързо се изправяш и ставаш. Аз имам. В един изключително труден период и момент, в който бях и здравословни проблеми последните месеци и въпреки всичко давах толкова много енергия и нещата с Клаудия, които се случиха по много други причини. И въпреки всичко, когато ти се ангажираш за кратко да правиш и да изказваш мнение и до толкова много хора да стигнеш, да излезеш така малко да се разведриш в друга ситуация и да се опитват по толкова долен, ужасен, отвратителен начин да те мачкат, да те затапят, да те накарат да мълчиш, да ти спукат гумите на колата, с която вървиш, искам само да ви кажа, че наистина дойде края. Края дойде, който доброто в мен ще наделее и искам да ви кажа, че аз ще се боря, както ви казах вече няколко пъти. Но вие да се опитвате да унищожите толкова труд, толкова време в обработка, в заснемане, в ангажиране, в разговори с други хора, в многобройни лайфове, които са се включвали с много часове хора, с разговори, целият труд, който се опитвате да унищожите и да смачкате в мен, аз ще се съвзема и ще стана по-силен. И специално за една определена група хора се обръщам, че ден година не храни. Това само искам да ви кажа. За вас, ако YouTube вече се е превърнал в начин на живот и в начин на
вие да сте на показ, да заглушавате и да по всякакъв начин да унищожавате хората, това няма да ви се случи, аз ви го обещавам. Наистина ви го обещавам, защото ще направя всичко възможно да видите истинската страна, истинските лица на тези хора, за които аз знам, че са замесени. И въпреки всичко, след като имам и достатъчно подкрепа от много хора, както и много пъти съм я виждал тази подкрепа и по всякакъв начин, под клипове, коментари и всичко останало, което мога да кажа, че аз лично ще се боря срещу тези хора, първо, които се мислят, че са за България и че правят много неща хората в чужбина да се чувстват добре и така нататък. И все пак всякакви други нападки и налагане на цензура и репресии, които по някакъв начин се опитвате да направите и да ми наложите, няма да се случи това, защото човек, когато е силен, той наистина може повече и може да се изправи бързо. Аз съм силен, защото знам, че всичко това е една голяма несправедливост и една целенасочена атака срещу мен, която единствено и само цели да нанесе удар след удар над нормални и свободни хора като мен, които искат по някакъв начин да изразят словото и да кажат истината. Ще продължа да говоря, да качвам клипове тук. Аз благодаря на всички, които ме подкрепят, гледат, не са спрели. 5000 човека сме за една година, наистина за мен е важно. Благодаря. Не съм целял някакви грандиозни неща, но когато в свободното си време се опитваш да се изразяваш и те мачкат и те тъпчат, всичко това е много грозно, но борбата продължава. Благодаря ви и до скоро!